Ами, за мен успешният бизнес е свързан с визия за бъдещето и с определен тип лидерство. Второто е една готовност за нови проекти и за излизане от зоната на познатото. Вярвам, че задължително е непрекъснатото учене и поддържане на форма. За да се поддържа успеха, намирам, че един много ефективен инструмент е да държим очите си отворени за това какво се случва в средата, в която съществуваме и работим, включително в нашата конкуренция. И, разбира се, непрекъснато да си устройваме както живи, така и виртуални срещи с успяващи, с позитивни хора, защото това вади най-доброто от нас, като ни мотивира. От друга страна, убедена съм, че трябва да поддържаме една политика на, аз го казвам, червеното кадифено въже и да отстраним всичко и всички, които ни вкарват в дребнотемие, в дреболи, в не... и ни губят времето и енергията. И като една лична истина, бизнесът не бива да е самоцел. Успехът в бизнеса за мен означава, че постигането на таргети, преследването на цели има стойност само ако не отнема от здравето ни, ако не ни лишава от възможност да израстваме като личности и ако не е за сметка на отношенията с близките ни хора.